Здравейте, хора! Аз съм Бенифюз и днес ще отваряме Елит 3 награди, ще отваряме малко Райлс награди, някакви пакове, които са ми остали в акаунта. Това е акаунта на един приятел Мартин, с който ми позволи да му изигра Weekend League-та. Отчасти смисъл, след като беше направил, мисля, че 11-3 беше и успяхме да стигаме до 23 победи, да вземем Елит 3 на този акаунт, както виждате отбора и резервната скамейка са доста добре. Високо червени пикове, по принцип доста хубави неща се падат на акаунта, така че очаквам от наградите да направим нещо. Това е отбора, с който играх, за да направя Елит. Тъмбана изключително много ми харесва. Няма че толкова много, но има достатъчно асистенции. Saint Maximin на 7. По принцип страхотна карта, не я използвам толкова много. Ето го и феномена, който има немалко голове. Ето го и Mbappé. Бърде просто прекрасна карта, по-добра от феномена със сигурност, поне от мидъла. Това е KDB, Фабиньо, Малдини, Данило. Правилно съм доволен от него. Това е Серхио Рамос, както виждате, и Менди. На резервната скамейка имаме богат избор какво ни трябва и какво не ни трябва примерно в даден момент. Та, така, сега отиваме и отваряме награди. Food Champions Elite 3 награди и някакви готини пакове. И се надявам се пак да изкараме нещо. Така, 3 специални пика, Summer Heat Player пак. 3 играча трейдъбъл, един джамбо 70 000, 2000 точки. Така, започваме с пиковете и първият пик. Damn boy! Ясно е, че е Робъртсън. Вторият пик. Ау! Ха-ха! Ега ти пиковете. Право не събра. Аре, дай нещо хубаво тук поне. Хъл. Поне друго. Два хуи фора. Третя. Уикфут 3. 4-4, хай-хай. Окей. Фолари. Добре. Ще заграем с малки пакове. И почваме към големите пакове. Имаме турер пакове. Които е хубаво ги отворим все пак. Да ме стане видеото малко по-дълго. Първия пак няма нищо. Значи ми се остана само бордо или локаут, примерно. Тъй като иначе ако ги оставяме, ще стане адски дълго видео. За съжаление от пиковете нямаше абсолютно нищо. Доста разочароващо, но това е положението. Мисля, че вече след другата или по-другата седмица, когато пуснат абсолютно всичко в пакети, дроп ще бъде малко по-засилен и ще се вадат макар и тъпи карти, хубави фодър карти поне, не е високо рейтнат и повече от Team of the Season. Но се очакваше в крайна сметка да има намален малко дроп. Ако са тези, които не знаят, макар че мисля, че няма човек, който ако все още играе FIFA, да не е разбрал. Има нов сервер в Италия и да, наистина, аз примерно в момента играех на вчера на 26, на 28, на 30 милисекунди. Така че съм доста доволен, доста добър responsive time. Общо взето не ми бяха лесни матчове, но да кажем, че
Играта поне не съм се нервил, между другото. Играх 7-8 мача. И когато имам тази връзка, не се нервя, когато някой ме пили и ми вкара гол, защото виждам, че правя аз тази грешка. Аз не съм успял да се включи играча, аз не съм успял да се придвижа. И каже, играхме различна игра. Така че, наистина връзката е по-добре. А тук може би ще има нещо. Порт поне. Да. Това ще е един порт. Франция. CM. Добре. Имаме малко тъпи пакети, които ще ти отворим също ден. Пак видеото трябва да е малко по-дълго. Пак събираме our time. И subscribe time. Но сега абсолютно нищо, но от тези пакети някак по принцип не очаквам, кой знае какво. Валял съм доста хубави неща, но не очаквам. Така, и това мога да скипне, нищо няма в него. Малко съм сънен, нещо не можах да спим тази нощ. Сега да видиме Мегапаци електро. Точно те ще отворя обаче, защото си един арер. И отново няма да има нищо, освен един аборт на Рабио. Защото казах, че на този канал принципно има някакви готини неща и явно сега играта иска да ме провъргае. Ой, 8-1 да видим какво ще даде. Така. А, Тимо да си, ако се лъжа. Дейвис? Да. Хей! Супер! Смисъл, това си е готина карта, която играме, но ние го имаме червен пик, между другото. Ние го имаме като червен пик, но аз се радвам, тъй като да, все пак от 8-1 апгрейд. Супер картичка. И ще бъде фулър случайно. Не е проблем. Искам да видя тази картичка от Шампионска лига. Каква ще е, защото предния път нямаше нищо. Ето и сега няма нищо. Прана тук е яко се надропа. А, ти ли, приятелю? Само хит карта, ама не вероятно, между другото. Така, и този джимбо пак. Този е от наградите на сезона. И тук ще е само някакъв порт, ако не се лъжа, някакъв информ. Да. Произнасям да се излагам. Вестергард! Между другото, този екип е един от котините. Доста добре седи, когато се играят с него. Така, сега, какво ни остана? Няма джамбо. Не върви добре, то пак опенинг да ви кажа. Изключим днес, а Team of the Season, добре. Поправил се, почва да върви добре. О, ей, Рафа. Рафа, 93, добре. Взимаме го. Добре, фолърчето. Както казах, ще имаме фолъри. О, ти да видиш. Добре, добре. Окей. Това беше окей. Добър пак. Съгласен съм, хубаво готин пак. За фолари. Имаме малко мега. Айде ще отворим мега паковете, защото принцип не ги харесвам. И да, има причина да не ги харесвам. Не дават нищо. Разочарован съм. Ха, какви карти, какво нещо.
няма склад фитнес. Стига, че. Трябваше поне 2-3 да има. Да захлебим, както се казва. Добре, в момента има 260k. Супер, тук ще има нещо. Играч на кръга за купа, за доместика. Добре. Добре, 8-3. Минимум. Защото в началото, когато се пада тази карчка, не беше лоша. Сега обаче този етап на играта защо не става. Ей, се пак е с Уитфуд 2. Добре, 3 с клад фитнес, 4 изкарахме до момента. Съм доволен. Така. Сега имам смол прайма. Какво ще стане? Греда? Какво да стане? Добре. Ще отваряме прайм. Пак, който плера, 12-6 кулица. Тук ли нищо няма да има, човек? Стига, бе. Това не е сериозно. Трябва поред бордове. Как ще дадат такива тъпти? Прее, гадно. Гадно, гадно. Но, продължаваме напред. Ние да видим какво ще ни се падне от следващия прайм тук. Добре. Значи от... Не, не ми хареса това. Кофти. Оле, рер плер пак вече са. Сега да дяваме поле да изкарам от тук нещо. Добре. Не. Стори ми се, че светва, обаче 8-4. Добре. Една 8-4. Тя пролет не прави. Добре, бе, аре, вече. Ей! Това Team of the Season ли ще? Мисля, че ще Team of the Season. Паметкано. Добре. Окей, взимаме. Още и фодър. Карта не е още, но... Сега, както видяхте на акаунта, има достатъчно добри карти, които могат да заместят. Така... Сега ни останаха джимбото, трите и Ени. Ще отворим този губия пак, който мисля, че май е репитабъл дори. Съм няма много. Така. Съм няма нещо прилично. Добравка. Не, родък. Аз по добравка. Добравка беше ми каса. Тем! Това е лош пул, да знаете. Добре, джумбото да отворим. Да отворим това джумбо. Окей, ти имам да си излам кой ще бъде трейдъвал. Оландия. Аааа, проблема ми си, че е Ван Дайк. Ах, що ли беше Ван Дайк, бе? Да. Добре, окей. Ей, добре. Ей, Кай Уокър, мрао, си му струш 30к. Не, лочко си, ти да видиш. Добре, Кай Уокър, това е готино, а? Ми, направихме. Кажем този около наистина около 50-60, качвам, мисля, че 70 е много. Този около 50-100. Мога вече ще е малко. Да. А не мога никакво ще карта, като си чува и квото. И още една 8-3. Добре, добре. Така че тук ни 110, така сме изкарали.
станаха 370 и евентуално отваряме този пак и се надява някакъв профит. Така, Team of the Season. Марес, няма какво да е. Принцип карта е брутално. Аз много я харесвам. Мисля, че нищо не струва. Съдяваме, макар че като е 9-5. Нищо хубаво трейда още няма да има. Ван де Бик Ялар. Ау, но поне са 9-4 са. Не са нещо ниско, така че... Една наистина топ карта за мен е Марес, който... А, той е 160. Даже, ай, може би е повече от 160. И там какахме 300, 400, почти 500 ка. Добре. И... Мисля, че направихме някакъв стабилен профит. И този е колко... Ако реша го продаваме... 40, 160, 200 ка от тук само. Алара, колко си приятел? От 100 каси, силно си около колко? Щом билът, са че под 90, около 80. Да кажем 130, да кажем 300 с някакви така най-добри случаи. 300, станахме 559, там 110, около 600 ка ще станат с наградите. Което не е никак добре. Мисъл. Добре. Какво не е добре? 600 ка. Какво му вземеш 600 ка? Нищо не може да вземеш 600 ка при положение, че имаше този отбор. При положение, че наистина имаш този отбор. Имаш 600 ка. Имаше тези футболисти, както виждате. Така че някакво толкова си взема. Между другото искам само да ви покажа Дейвис. Ето ги Макано. Ето го Дейвис тук. И ето го и Дейвис тук. Така че... Горе, долу нещата са окей. Еми и достатъчно карти имаме да излезе някакво яко SBC да го направим и да направим съответно клипче за него. Видеото стана много дълго. Горе-долу приемливи награди. Очаквах и от пика да са тъпи наградите, но все пак добри фолъри. И няколко хубави тимо да си изнам смисъл. Яд Марес за мен е една от топ картите тази година. Те че използваем. Определено ако нямахме Saint Maximin, Марешата ще да бъде там. И това беше от мене, надявам се да ви е харесало видеото. Извинявам се, че изглеждам така изморен и че говоря така изморено. Просто не можах да спам много добре. Нямах търпение да направим видеото. И така, едно палче нагоре или палче надолу, някакъв коментар. Ако искате да се абонирате, даже ви е агитирам да се абонирате, за да ми помогнете. И така нататък. Благодаря ви и ще се видим някой друг път с някакво много друго видео. И така, може би получава да има видео с награди, тъй като мисля, че няма да играя повече Weekend League тази година. Еми, това беше от мене Венифиус. Бай-бай!